Здравейте хора, аз съм Венкатор Каза и днес ще играем Майнкрафт с Дъпчо БГ и Лада Геймър. Някой трябва да затапи яйцето. Айде давай да тръгваме. Чакай аз да си Защо те сега ще се направят хубави? И здравейте хора, аз съм Дъпчо и днес ще играем с Лада Геймър и Венкатор Каза, двама нови ютубъра. Чай само да взема такова. Аз нямам купчета. Нямам и айрон, нямам нищо. Аз отивам да тапя яйцето. Тей, сега ще ги почвам. Нуп. Доби. Лежи. Ари, давай, стой. Нямам блокове. Ми отивай събирай айрон. Ние с Венко ще пазим тук портала. Венко, стой като и тук и тъй като охрана. Ти отивай в десното, аз мога да кажа, че тия и са тъпи и са... Да, и са умни и са тъпи. Аз съм като охрана, Венко е лай. Ей, кой са барикадирака, бе? Мани ми се от пътя. Мани ми се от пътя, му щупя блоковете. Та идиотка ма дразни. Ей, не беше от моят отбор, ще си да си мъртва. Коза шибана. Полека с нервите, Доби. Абе, тук някаква се е затапила на дъма генератора, бе. Да се тапя, на теб не си трябва. Трябват ми, ако са си такова ли, а и сето с обсидиан. Не ти трябва, не? Идват, Венко. То ти трябва злато за такова. Къде идва? Идват. Изчакайте, тук чакайте. Не, ти ако са си такова ли яйцето? С какво ще го взема? С тая айрон кирка? Аре сега да чипят колко ти искат. Те ще дойдат, човек. Падна. Тук той че OBS-а няма смисъл пауза такова. Карай, давай ще играем. Миналия път им щупих яйцето с ръка. На миналия клип. Щото беше само от такива пясъчни камъни. Успях да го щупя с ръка. Айде. Този път пак им влизам с ръка, без да ме интересува. Трябва само яйцето да щупите, аз веднага ще ги ръшна. Само яйцето искам да им щупите и веднага ги ръшвам, ма веднага. За да пичове, аз съм от вашия тим, само той да знаете, от вашия тим съм, не ме нападайте. От твоя тим съм, какво ме нападаш, бе? Що ме нападаш, бе? Какво съм те направил? От твоя тим съм, бе. Гледай го, това ще ме уби, аз съм от твоя тим, бе. Не те е срам. Трябва да щупи. Само някой трябва да щупи яйцето и веднага почвам и ги ръшвам веднага. Да си ти. Да си ти, Венко. Някой мисля, че би трябва да е затапа това. Еми... Идва един. Аз ще го оправя тук. Не, той от нас, бе. Той от наше, бе. Абе ти пък и ти ще го оправиш, и аз ще го оправя. Такова два. Ай, нати един. Има. Има по-голям. Браво. Ти тихо, защото разваля само клиповете. Оооо. Мълчия Филипе. Аре, тихо, защото аз не мога. Ми да, разваляш. Таква нарма си. Що си толкова стъпа? Човек, идвайте да ги бием. Чакай, аз събирам още един Само диамант. някой да щупи яйцето и веднага ръш. Брат, Гледаме аз та. само да си взема такова, златния блок. Аз съм малко с тъпи броня. Ви кажа, той всеки фарми на диаманти не е генерал. Те миналия път не мога да усетиха даже кога такова е. Те дългото не мога да усетиха кога отидах. Някой апгрейдва ли генераторите, защото... Добре, мерси, че ги апгрейдваш, защото малко да ме заместиш, защото самата и пъти аз ги апгрейдвам.
За малко да падна. Днеска не ми върви, значи. Пак за малко да падна. Ей та е. Ей го Венко, можете да видите Венкатор. Аре лепа е ги Да. син, какво чакаш бе? Тука, някакъв под нас ще ни чупи блоковици. What? Те са затапили тука бе? Да, знам, аз зато и чаках за диамантена кирка. Чай, те не му усещат. Ай, fuck off бе. Си идвам. Fuck off, guys. Аре аз ги чукалкам тука бе, само ми вземете яйцето. Чек, Това пап. са прома, ма бият. А, Какво ги чукалкаш? Много тъпа работа, паднах. Ей го сам набият, бе, кой искаш? Как да го щупя? Той яйце как някой ще му пъти. Да те писал, нямаш купчета да те писал. Нямам. Къде ме спална на тия педали? Горе е точно над мен, де чупя яйцето. Абе какъв си ти бе? Абе, тия затапили всичко с обсидиан, нервят ма. Тия са пълни мишки. Давай бе. Ти ли чупиш това вътре бе? Да. Давай, си. Аз те пазя отвънка, спокойно. Ма ми бъгва е обсидиана за втори път. Давай. Някой ма би, убиха ма, ще ма убият, убиха ма. Има един останал обсидиан. Нямам кирка бе, ако ми донесеш кирка ще е всичко 6. Той аз ще събирам за кирка сега. Ще събирам за кирка. Някой ни е такова генератора до следващото ниво, браво на нашето. Абе, аре бе човек. Какво става? Абе, тука, трябва. бе? Още два Как диаманта ще ми трябва. да ги бия? What? Ще мръ! Тате, имам подкрепление. Пише им, че ми трябва един диамант и те пак ми дремят и тук и ми се пречкат. Yes. Где ми яйцето? Да. Взете от мене. Взе го. Умри ти майка бе. Аз как чаша го взема? И аз так му идвах с кирка. Аз открадах от тях диаманти, от тях го направих. Ама гъ! Къде са И ти? сега къде са крият тия? Останаха два. Ето една овца. Ето една овца. Къде бе? То ми взе кила, бе. Много си тъпо, Няма брат. да има още една. Тия къде са? Не, тя ми взе кила. Тия къде са, жи? Някъде се крият, бе. Сега, аз мисля, че знам къде са. Отиват за нашото Сега са яйце. при нас. Да, Сега, де. Аз точно там мисля, че са. виж. Там ли са? Не, ние победихме. Уинър. Фърлет се, скачайте. Няма. Късно. Тя къде ще влизаме? И хора, това ще е за клипа днес и довиждане. До скоро. То тук няма нищо за играйне. Аз повече няма снимам. Това ми е последния клип. Аз го спрях вече. Това беше всичко за днес. Абонирайте се и лайквайте клипчетата. Вижда, че няма къде